Здравейте! Аз съм доктор Тодоров от дентална клиника Ендодент доктор Сирачева, град Бургас. Днес ще коментираме факторите за натрупване на зъбен камък. Има хора, които са по-предразположени за натрупване на зъбен камък, но освен индивидуалните особености, състава на слюнката, има и други фактори, които влияят върху натрупването на зъбен камък. Един такъв фактор е начинът на подреждане на зъбите в зъбната редица. Ротиралите зъби, както и недобре направените пломби, при които има неравности и ръбове, се почистват от плаката по-трудно, в резултат на което се натрупва и повече зъбен камък. Друг фактор, който спомага за бързо отлагане на големи количества зъбен камък, е тютюнопушенето. При пушачите обикновено зъбният камък е по-твърд, по-здраво закрепен по повърхността на зъбите и около винците и е по-тъмен на цвят. Освен това, тютюнопушенето води и до образуване на петна върху зъбите, които не се отстраняват при процедура по почистване на зъбен камък. Ето защо при тях е препоръчително тази процедура да се придружава от така наречения Airflow – полиране с въздушна струя под налягане, при което ефективно се премахват и евентуални налепи и оцветявания.